Видях изоставената фабрика в далечината. По-добре това да е мястото, промърморих под носа си. Когато се приближих до фабриката, стомаха ми се сви. Мястото изглеждаше като излязло от 20-те години на миналия век. Отвън беше ръждясало, мръсно. Бавно отворих вратата и, честно да ви кажа, вътре беше още по-ужасяващо. Всичко беше ръждясало, мърляво, миризмата на мястото съвпадаше идеално с вида му. Точно в средата на стаята имаше маса, а на масата имаше компютър, което не ме изненада, разбира се. Седнах на компютъра, въведох същия URL адрес на сайта като преди, treasurehunt.onion, и натиснах бутона Enter. Уебсайтът се зареди и се заредиха обичайните 5 мои любими иконки. На всяка една иконка имаше изписана думата предизвикателство. Всяка иконка на предизвикателството беше номинирана от 1 до 5. Това беше последното предизвикателство от Treasure Hunt, докато не получа най-накрая наградата си, за която се борих толкова много. Всичко, което трябва да направя, е просто да изпълня последното предизвикателство, помислих си. По-добре това да си струва всичките проклети усилия, които положих, защото няма кой да ми върне загубеното време. Натиснах върху последното предизвикателство и изведнъж нова черна кутия изпълни целият ми екран. Това бяха 3 задачи по математика. 5 плюс 5, 3 по 5 и 20 делено на 4. Това трябва да е просто една шега, нали? Последните 4 предизвикателства включваха разбиването на толкова сложен код и сега за последното предизвикателство трябва да имам просто основни познания по математика. Написах отговорите на въпросите. 5 плюс 5 е 10, 3 по 5 15 и 20 делено на 4 е 5, предполагам. Уверих съм, че съм въвел правилно отговорите и след това натиснах бутона за въвеждане. Мина няколко време и абсолютно нищо не се случи. Мислех, че може би компютърът ми е замръзнал. Изведнъж на екрана се появи ново текстово поле. Изведнъж се появи и текст поздравления. След това се зареди нов екран. Оформлението беше подобно на всяка една чат стая, която сте виждали. В чат стаята имаше още 3 души, заедно с мен. Очите ми светнаха, когато разпознах другите двама в чат стаята. Те бяха моите колеги от фирмата, в която работим по киберсигурност. Това трябва да е грешка, нали? Аз първи написах в чата: наистина ли сте вие в чата, момчета? Щях да попитам същото за вас. Един от тях отговори. Другият отговори: как мога наистина да вярвам, че това сте вие двамата? Първият написа: какво е нещо, което знаем само ние тримата? След това другият написа: работихме по този проект за киберсигурност заедно с фирмата Atlas. Всички имахме уникални кодови имена, защото работата, която вършихме, беше строго засекретена. Осъзнах, че това наистина са те, така че продължих да пиша в чата и ги попитах как изобщо са разбрали за тази игра. Първият отговори, че е получил някакъв имейл от човек на име Морфей. Другият каза, че точно също се случило и с него. Въведох, че това се случи и с мен. Предполагам сега, че наградата ще бъде разделена между нас тримата, нали? Единият от тях попита защо някой ни събира тримата на едно място. Може би тук сме заедно с причина, да не би всичко да е за онзи проект. Тогава леко се притесних. Изведнъж си казах: о, стана лошо. Това наистина трябваше да бъде за този тъп проект за Atlas. Може би това изобщо не беше просто обикновен Treasure Hunt. Някой ни беше набелязал, но защо, с каква цел? Бързо написах в чата: къде се намирате, момчета? Първият отговори, че е на борда на някакъв изоставен параход. Другият отговори, че се намира в изоставен мол в Орландо. Помислих си, че е много странно, защото аз също бях в изоставена сграда. Трябваше да има причина защо и тримата сме в някакви изоставени сгради, нали? Изведнъж едно от момчетата попита дали виждаме това съобщение на екрана си. Отговорих с не. Тогава обаче от нищо на екрана ми се появи текст. На него пишеше, че знам твърде много и че трябва да се самоубия. Излезе нов текст. Хапче ще се освободи от компютъра ти. Погълни го и всички, на които държиш, ще бъдат пощадени. След това черно хапче излезе от компютърът ми. Таймерът се появи на него и той се задейства. Това не може да бъде. Това беше някаква проста шега и измама. Поне така се надявах. Изминаха 10 секунди. Нищо не се случи. Почувствах облегчение.
Казах си, ето, бях прав, нищо не стана. Просто загуба на време. Изведнъж обаче на екрана ми се появи снимка на мъртвата ми съпруга. Бях шокиран. Какво стана? Защо? След това се появи друг таймер с абсолютно същия текст. Това беше някаква болна шега. Това не може да е истина. Минаха още 10 секунди. На екрана се появи снимка на починалата ми майка. Бях мъртъв. Не мога да гледам това повече. Имах дъщеря. Много се притеснявах за нея. Исках поне нея да спася. Така че когато се появи следващия таймер, просто грабнах хапчето и го глътнах. Започнах да се чувствам изключително замаян. Стана ми много зле. След това се появиха съобщения, че приятелите ми са напуснали чат стаята. Знаех, че и те са погълнали хапчетата. Минаха 10 секунди и светът ми потъмня.